уредба и да отворите нормативен документ. Например, отваряме Административно-процесуален кодекс. След като се зареди документа, функционалността карта на документи е в долният ляв ъгъл бутончето с надпис карта на документа. Картата на документа представлява информация, важна за нормативните документи. Това са дати, дата на обнародване и дата на влизане в сила на документа. В случая Административно-процесуалният кодекс е обнародван на 11.04.2006, а влизането му в сила е от 12.07.2006 година. Абревиатура на документа. В случая абревиатурата на Административно-процесуалният кодекс е АПК. Легални дефиниции към документа, които са подредени по азбучен ред в картата на документа, като избирайки легалната дефиниция се позиционираме в текста, където легалната дефиниция е дадена. Последни промени, това са елементите на Административно-процесуалния кодекс в случая, които са изменяни в текущо отворената редакция. В редакцията към брой 27 от 2014 година са изменяни член 1, 13а, 29, 31, 36, 57, 61, 133, както и параграфите, които са дадени в картата на документа. Срокове. Сроковете представляват кратки описания, които са свързани с важни срокове, които проистичат от Административно-процесуалният кодекс. Следващото меню е анализи. Анализите също са кратки документи, които са описания, свързани с измененията на Административно-процесуалния кодекс. Например, текущо отвореният анализ е във връзка с изменение на Административно-процесуалният кодекс от брой 39 от 2011 година. И последно, юридическа структура. Това са структурите, в които участва Административно-процесуалният кодекс като част от юридическата структура. Като кликнем върху съответното, в случая обща част, се позиционираме в юридическата структура, където се намира и Административно-процесуалният кодекс.